И какво стане? Бате, сега пак го биеме и се изкепа, разбираш. Бате, просто ще свършим на стола, разбираш. Ще отцапаш това бяла. Не ще го кача, брато, ще кажа Рип Вена. И клипът ще се казва хаштаг Рип Вена. И ще кажа всички абсолютно от коментарите напишат хаштаг Рип Вена на последния клип на Вената, разбираш. Това е война, брато. Това е война. Война е просто. Убих Митко заради те. Убивай! Убивай! Остави ги на едно сърце ми, остави, аз ги убия. Ще ги убия с паржо, брато, ще ги максимум да се рефекна. Ако спомняте Славито как го убих ония път с пилешко, кошешко по-скоро, по същия начин ще убия Венци. Най-долния начин. По най-долния начин. Е, това е отмъщение, брато. Отмъщение. Това е истината. Не си убил по някакъв друг убил по ушал сега. Освен са пане. Първа е май, да. Мисля, че е 91-а. Венци. Между другото, знаеш какво стана? Какво? Ти. Получих многократно въпросчета на това, защо съм отказал покана за браточките. Изненадващо. Нали? Да, защо Митко я така съм? Ма чакай, ти знаеш, че ушки ми... От кой получите? Ти въпроси ми задаваха, смисъл не знам. Кои? Чакай сега ще ги... да ти изброявам имена. Значи един е Викук, нещо си така запише, другия сега ще каже. Откъде е това, къде? В YouTube ми пишат съобщения, бе брат, защото съм отказал кандидатура, защото съм отказал покана за това. И това... и ти си бил... Не, чакай, и ти също си бил поканен на браточките, но и ти си отказал. Ти много ми е интересно. Същата прическа, къ? Защо? Давай. Не трайхардваме, просто се мъчим доста. Това е... О, бата, тази кенсър мишка. Ще взема камък за тулове. Добре. Супер кане. Правя ти тулове. Метай. Значи, кирка. Чай малко, че тук фелна. Като чупиш с кирката, пак ти го дадат. Не знам. Окей, пак е very much hype. Ела, нати брадвич. Дайте се. Чупи дървета, взимай ябълки, аз ще ходя за хънт. Да, ходи там за едини, за кожа. Аз имам шугаркейна, тъй че. Хубаво преди дропа тук, вземи 5 или 4 ябълки, ходи и преди дропа. Ти направо ще се върна, като се връщаш и така ще ги обереш. Добре, хубаво ставите. Взема малко храна.
за пътя. О, сорим се, че видях кравичка, ма не съм. Здра отново на всички, здра. Здра. Търсим кравички. Кравички, аре ма. Лава пул смисъл.